Триндамер дойде на света, познавайки само суровостта на оцеляването, тъй като замръзналите степи, където кланът му направи своя дом, никога не се размразяваха истински. Въпреки че възхваляваха всички стари богове на Фрелиорд, както и култа към тримата, те се молеха най-често на духовно божество, за което се знае, че опустошава тундрата, сърдечен и неубиваем клопер. Тъй като суровините, необходими за бронята, бяха оскъдни, кланът вместо това вложи ресурсите си в изковаването на големи остриета, вдъхновени от кучешките зъби от слонова кост на техния бог. Издръжливостта и майсторството в дуелите на хората на Триндамер станаха легендарни. Те успяха да отблъснат други нападателни племена, да убият големите зверове в планините и да отблъснат ноксианците, нахлуващи на юг. Самият Триндамер израснал до дързък и страховит воин, но едва в една особено жестока зимна нощ силата му била подложена на истинско изпитание. Необичайна буря връхлетя от изток, носейки със себе си леден мрак и извисяваща се фигура с рога, очертана на фона на пълната луна. Някои от клана коленичиха, вярвайки, че техният бог Глиган стои сред тях. От това създание капеше древна магия, наистина, но той не беше от Фрелиорд. И тези, които коленичиха, бяха първите, които умряха. Триндамер го гледаше ужасено. Усещаше как в сърцето му се надига необуздана бруталност при вида на жестокия, жив меч на нашественика. Дали обзет от жажда за кръв или от някаква друга лудост, Триндамер вдигна собствения си меч и нададе предизвикателен рев. Тъмната фигура го блъсна настрани като насекомо. Триндамер лежеше заобиколен от мъртвите, сняг, почти черен от кръв. Той нарисува това, което смяташе, че ще бъдат последните му издишвания, когато съществото се приближи и заговори. Триндамер се опита да задържи странните, архаични думи, но когато жизнената му сила се изплъзна, смехът на съществото се вряза в паметта на младия воин. Защото Триндамер не умря тази нощ. Той беше съживен от гняв, различен от всичко, което някога беше изпитвал. Той погледна към източния хоризонт, възнамерявайки да отмъсти не само за унищожаването на своя клан, но и за оскверняването на собствената му бойна гордост. Но степите не му предложиха възмездие. Имаше оцелели и нямаше да се задържат дълго на този свят, ако Триндамер не можеше да намери други, които да ги приютят. Имаше ноксианци на юг, фростгарди на север, а тъмната фигура беше дошла от изток. На запад се говореше, че някои племена се събират преди предполагаемото прераждане на Авароса. Някога той можеше да отхвърли подобни фантастични слухове, но сега знаеше, че това е единственият му изход. Триндамер и останките от неговия народ пристигнаха в долината като нищо повече от просеци. Младият воин беше решен да покаже стойността на клана си и да им спечели защитата на водача на Аваросън, за да може да се върне към мислите за отмъщение. Размахвайки меча си с бивни, той правеше това, което идваше естествено, и предизвикваше другите на дуели. Задържайки в съзнанието си образа на тъмната фигура и отекващия и кратко смях, Триндамер бързо победи всеки, който пристъпи напред. Неговата изключителна ярост беше дълбоко обезпокоителна за аваросаните. Северните войни също забелязаха бързото му излекуване между битките, за разлика от леденородения, който ходеше сред тях. Колкото повече Триндамер се поддаваше на яростта си, толкова по-бързо се лекуваше тялото му. Мнозина подозираха, че той и неговият клан практикуват странни и неестествени магии и така планът на Триндамер да докаже стойността си сега застрашава по широкото приемане на неговия народ. Но не всички аварози се бяха обърнали срещу него. Тяхната топла майка, Аш, искаше да укрепи позицията си с политически брак с някой, който можеше да се изправи срещу безкрайните съперници за нейната ръка и нейното управление. Виждайки възможност в красивия варварин, тя се закле да приеме клана му като аварози, ако Триндамер стане нейният първи и единствен заклет съпруг. Докато прекарваше повече време в компанията на Аш, той започваше да вярва в това, което другите бяха нашепвали, че тя наистина е божественото превъплъщение на самата Авароса. Гневът му намери умереност в нейното внимателно ръководство и между тях се зароди истинска привързаност. Въпреки това, служейки като шампион на Аш, Триндамер сега гледа към несигурно бъдеще. Варварският крал може да види войната, която назрява твърде ясно на хоризонта на Фрелиорд,
но въпреки това той все още жадува за собственото си лично отмъщение и започва да се чуди дали предопределената му съдба все пак не е на страната на неговата кралица.